Първо искам да ви кажа, че тези успехи са плод на много години труд и на една системна работа. Не можеш за една година да извадиш световен шампион или олимпийски шампион. Просто трябва време, трябва да извървим пътя, който извървява всеки един елитен състезател, за да стигне до световния медал, до медал от олимпийски игри. Не знам колко време ще отнеме. Хубавото е, че вече в кариерата си имам 2 победи за световната купа и надявам се тук нататък това да даде тази увереност, която ми липсваше, за да мога да се чувствам достатъчно добре и силна на големи първенства, като шампион. Бих искала да кажа, че обикновено те са по-слаби като брой състезатели в сравнение с световните купи заради националните квоти. Така че, да, обикновено са по-слаби като конкуренцията, но там играта е психологическо отношение, тъй като всички медии са концентрирани винаги върху световния шампионат. Сани доста изненада така с този успех, приятно всички ни. Ти лично изненада не си останеш с този успех? Ами не, рано или късно щеше да дойде, наистина работихме дълго време за него и много пъти ми обягваше за малко. И аз просто знаех, че рано или късно той ще дойде. Много хубаво се получи, че беше именно в края на сезона, след като имах 2 не много добри резултати и в Италия и в Канада, след тежки падания. Наистина много се радвам и се надявам, че това е само началото на една по-силна Сани. Освен увереността, къде виждаш резервите ти за следващия сезон, за да може повече победи да започнеш? Какво смяташ да наблегнеш? Мисля да наблегна още по-сериозно върху кондиционните тренировки и върху тренировките на специализирано трасе. Това ще бъде по-проблемно, тъй като все още нямаме такова в България и съвсем не са много местата по света, където има изградени трасета за бордер крос. Но би било чудесно, ако можем да имаме финансиране и ако намерим голям сериозен спонсор, който да ни подкрепи в изграждането на такова трасе, което да се променя всяка седмица, на което да могат да се тренират различни техники, на което да могат да се тестват различни структури, различни вакси и различна екипировка. Как финансиране получаваш ли нужната подкрепа от държавата и в лицето на Министерството на финансите? Получавам я, но все пак не трябва да забравяме, че ние сме от една доста малка и доста бедна страна в България. Аз съм изключително благодарна за финансовата подкрепа, която имам до момента, която този сезон беше главно от спонсорите на Българска федерация ски. В мен, разбира се, благодаря на Министерството на спорта. Надявам се те да отделят време относно законодателството в спорта и се надявам за бъдеще те да изградат една още по-силна система за изграждане на елитни спортисти в България. Следващите цели, какви са, които са? Подиуми за Световната купа, най-голямата мечта, кристалния глобус и разбира се едни добри представяния на световните шампионати и олимпийските игри. Всичко ще дойде постепенно. Просто трябва да бъдем търпеливи и трябва да извървим пътя, който всеки минава. Кажи ни малко повече за първата победа. Разбрахме, че не си спала цяла нощ, само 2 часа преди втората състезание. Да, наистина в енергията, която получих, беше невероятна. Не можах да заспа, да, бях невероятно превъзбудена, невероятно щастлива. Толкова много хора ме подкрепиха и ето сега може би е момента да изразя огромната си благодарност към цяла България, която беше съпричастна към нашия успех и се радваше заедно с нас. Това наистина значи много и може би значи много повече за мен, отколкото просто една победа. Тази енергия и нещо, което никога не бях изпитвала до момента. Като че ли още не си свикнала с интереса и сега гласът ти трепери, когато коментираш състезанието? Има доста камери наоколо. Да, но съм щастлива и просто се надявам за бъдеще да има още повече успехи за България. Ще победиш ли Алекс по медали и ти си? Не знам. Много близко. Ние сме много близко. Този сезон наистина вървяхме заедно. Аз мога да влияя на резултата. Много е хубаво, че имам възможност да работя с него, защото това ме прави по-силна в карането ми, което е изключително важно. Това ще я да питам, дава ли ти той съвети? Да, много често, разбира се. Ние обсъждаме
обсъждаме всяко едно трасе, всяка една тренировка, измененията, които правим в подготовката си. Ние сме в един отбор, работим заедно, много си помагаме и хубавото е, че той е много силен и мога да се уча от него. До сега това определено беше проблем, че бях самичка в отбор, нямаше с кой да тренирам, нямаше кой да ме гони, с кой да се съревновавам и да вдигам нивото ми. Сега е по-различно. За тази писта, която каза, че може да се изгради, каква ти е надеждата? Ще стане ли до Олимпиадата или това не е моя работа. Моята работа е да бъда спортист и да представям страната ни на големи състезания и да се подготвим по възможно най-добрия начин за тях. От тук нататък има хора, които получават сериозни заплати. За това надявам се те да помислят как да могат да се подготвим по най-добрия начин, за да побеждавам нации като Щатите, Канада, Австрия, Швейцария. И аз мечти. Корешки.